Топ 7 най-странните услуги, които може да купите по интернет. Интернет, това невероятно място, където може да намерите това, което искате. Искате обувки? Пам обувки! Искате мацки? Пам мацки! Искате порно? Пам порно! Това е нашия втори дом, но колкото е да го обичаме, има много, ама много странни неща в интернета. Какво ще видим в тази невероятна класация? Ще се питате? Или пак не, и се питаш примерно какво готви майка ти или баща ти? А какво ще видим в тази класация? купон на преградката или пък да наемеш майка на заем. Ако ти трябва примерно някакъв съвет преди да излезеш навънка. Сине, обличи се по-добре, че навън е студено. Благодаря, мамо. Не, че не видях, че навън има сняг. Сега оставаш без джобни, глупако. Прия да почнем с клипа. Настанете се удобно на стола, легото, туалетната или където я сте. Абонирайте се за канала с камбанка, да не спуснете мой клип. Поделете клипа с вашите приятели и сега хора да започваме с клипа. Номер 7. Да си наемеш човек, за да ти бърши с. Не е шега! Това е работа, която съществува в Япония и е само за жени! Ако си японска жена и те мързи да си бършеш сълзите, влизаш в тази страница и избираш между тия 8 момчета! Искаш лош японец? Имаш това лошо момче! Искаш симпатичен амамясайки на психопат? Имаш този! Или пак искаш да ти бършат сълзите с четка за зъби? Това е твоето момче! Не плачи бе, японке моя! Баси тъпят живот! Покойно! Аз ще ти избърша сълзите! Номер 6. Да учиш китайски с китайки са по белео. Тук направо отиваме на друго ниво. Тази страница ти предлага да учиш китайски с китайки са по белео. Това е бъдещето. Ако училището беше така, аз ще я да ходя с желание. Пепо сега колко е 2 плюс 2. Ох, майко, обожавам математиката! Ако беше така математиката, всички щяхме да я обожаваме. Кауру Какучи завършил архитектура от университета в Нотингам, казва, че е създал курса за да направи китайския по-забавен и достъпен. Този какучи знае какво да прави. Хем учи хората и хем хората виждат по-добре частите на жената. Номер 5. Невидими гаджета. Има две важни страници. Едната е за момчета, а другата е за момичета. А каква е тази страница? Ще се питате. Ти влизаш, избираш кой иска да ти е гадже и започвате да си пишете и това е. Изчакай Пепо, все за нещо служи, нали? Еми да, за да забогатее страницата. Може ли да излезете на кино? Не. Да ядете заедно? Не. Да си разкажеш живота, ако не ти пука да го разкажеш на някой, който няма да видиш никога? Това да. Да правите кекс? Не. Да я целунеш по ръката от уважение? Не. Забогатяване на страница и хора сами, търсейки компания за 40 долара на месец? Правилно. Номер 4 купон на прегръдката. Не ти е стигнало с това да се плащаш на някой да се пише с теб или да учиш китайски с получ жена. Тук имам още. И този път поне ще докосваш друг човек. Ама без кекс. Ей, само прегръдки. А пак ако не искаш да ходиш на купон, където има много хора, можеш да ходиш на частни сесии и да те прегърнат. Повечето хора ходят, защото се чувстват тъжни, ама съм сигурен, че повече от един са отишли само и само да могат да обарат малко. Вижте тази тъжна история. Тидох на купона на прегръдката и никой не ме прегърна. 3. Номер 3. Да си наемеш майка. Не съм сигурен много добре е какво наемаме тук. Също така клипа, който има в страницата, никак не помага. Настанете се, защото ще видите най-добрата презентация. Уау! Това място на видео направено от мен с шибаният към тази студио. От това, което разбрах, плащаш 40 долара на час да говориш с нея. А ако искаш да дойде във вас, ако живееш само в Нью Йорк, плащаш 10 долара повече, идва в къщата ти и както се казва в клипа, пиете по едно кафенци. А ако искате да се пишете... 20 долара повече. Не забравяйте това, хора. Ако имате майка, помнете колко много струва. Конкретно 70 долара на час. Номер 2. Да изпратиш един картоф. Влизаш в тази страница, пишеш нещо и те ти изпращат един картоф с текста. Или ако искаш, можеш да изпратиш твоето лице или последна снимка от някакво пътешествие. По-добре е, че написах най-страните и не най-добрите, защото това е най-голямата измама. Един картоф и пишат с маркет това, което си искал. Излагаха ли те? Излагаха ли ви? Но защо си щастлив? Дадоха ти картофи, и са написали нещо с маркера. Браво, Чичко! А ако искаш една снимка на картофа, това е някаква снимка, която даже не е сложена хубаво. И още на всичко това е, че не може да изядеш картофа. Номер едно, да скъсаш с гаджето. Уморен или уморена ли си от досадното ти гадже, а пак ти е трудно да го оставиш, не се притеснявай. Има една страница, която го прави за тебе. За 10 долара изпращат на гаджето ти текстово съобщение. За 20 долара карти тичка а ако тези два варианта ти изглеждат много грозни, за 29 долара ще звъннат на досаното ви гадже и за по-малко от една минута ще ви разделят. Еми това е клипа хора, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Също така, може да се абонирате на този канал. Удобен тези черен бутон, на следите го стане сив. Пръскам да споделите този клип с вашите приятели, така и те да видят, че имам канал. Ако ви хареса моето съдържание, да се абонират за канала ми. Имам тениски в Sunday Kevit. Ето тук някъде ще визират, така че може да отидете и да разгледате. И ако ви харесат, еми да си купите много ясно. Еми това е клипа, хора. Ще се видим в следващия клип. Бай!